Абе, влезнал е тоя буса къде е ударен, влезнал в мене и му удари от левата страна. И ти свърли? И свърли, бе, да. За сега ми няма нищо, не знам. Не, няма ти никога, не знам. Не знам, бе, има пърто. Буса на влезна. Нищо не знае. На влезът, на срещат се удари в пира, не го изфърли. Двама души качаха в линейката. Да, повече не може да ясно. Кажа. Ясно.